плаче. Най-коравият треньор във футбола бе на път да се разплаче след победата на Барселона срещу Алавес. Забележете, отборът вече има 4 поредни победи в Ла Лига, настига Реал Мадрид, но немският селекционер е на път да ревне. Защо? Защото Барса не играе футбола, който той иска. Желая да види каталунският стил от миналата година. Тази компактност, тази колективност, този хъс, който тази година го няма, и защо Рафиня е застанал и успокоява Ханзи Флик. Какво всъщност му е казал той? Ами след матча немският селекционер сподели, че Рафиня е дошъл при него и му е казал същите думи, които каза Флик след матча с Челси, че отбора ще се подобри, че следващите мачове ще са много по-добри, ще играят много по-добър футбол. Явно и Флик, човек, който наистина е селекционер, който винаги е бил много корав, има нужда понякога от успокояване. А феновете на Барса, феновете на Меси могат да бъдат щастливи, защото Лео триумфира с източната конференция в МЛС и така вече има 3 трофея за Интер Майами, общо 48 в неговата кариера, най-много от всички футболисти в историята на футбола, и също така Меси стана топ асистента в историята на футбола. Най-много асистенции, това е нещо, което лично според мен го отличава от всички големи голмайстори. Меси, освен голмайстор, е и топ отборен играч, затова има най-много асистенции. Сега Интер Майами има шанса да се борят срещу Ванкувер, или по-точно отборът на Томас Мюлер. Битка за трофея в МЛС. Сблъсък на двете спечелени конференции ще бъде наистина много интересно, а тази седмица беше една от най-доволните за всички потребители на Alpha Tips. Погледнете колко хора пишат на лични съобщения и благодарят на момчетата от Телеграм групата. Защо? Защото те знаят как да правят прогнози, знаят как да направят своите потребители доволни. Линк в описанието за Телеграм групата. Влизайте и Alpha Tips ще ви направят шампиони, какъвто е и Меси.